Затвори очи. Поеми дълбоко въздух и бавно издишвай. Сега искам да се съсредоточиш върху дишането си. Поеми дълбоко въздух през носа и почувствай как въздухът изпълва дробовете ти. Задръж го за няколко секунди и след това издишай бавно. Почувствай как напрежението в тялото започва да си отива, докато се отпускаш все по-дълбоко. С всяко издишване и вдишване. Остави дъха си да стане бавен и стабилен. Нека вдишванията бъдат плавни и дълбоки, да изпълват дробовете с кислород. И нека издишванията бъдат бавни и нежни, да освобождават всеки стрес и напрежение от тялото. Докато дишаш дълбоко, усети как тялото започва да се отпуска. Забележи всички области на напрежение или притискане и им позволи да се освободят с всяко издишване. Тялото ти става все по-отпуснато с всеки изминал момент. Почувствай спокойствието и мира, които идват с всяко вдишване. Нека дъхът ти бъде като нежна вълна, която облива тялото. Като вълна, която отнася всеки стрес, всяка тревога, и ти си безопасност, а тялото ти става все по-отпуснато с всеки преминаващ дъх. Просто бъди в този момент, като се фокусираш единствено върху дъха си и усещането за отпускане в тялото. Ти си напълно тук и сега. Присъстваш напълно тук и ти сега си готова да направиш спокойно и уверено мощна стъпка към намаляване на пристрастяването си към социалните медии и създаване на положителна промяна в живота. Нека мислите се отдалечават. Отдалечават и остане само гласът ми. Фокусирай вниманието си единствено върху гласа ми и си представи себе си на едно спокойно и прекрасно място, където се чувстваш напълно сигурно и спокойно. Това може да е място сред природата, например плаж, гора или планина, или пък може да бъде
уютна стая или друго място, където се чувстваш напълно спокойно. Забележи както си там на това място, звуците, ароматите във въздуха, температурата на околната среда. Усети върху кожата си топлината на слънцето или прохладния бриз. Ти си напълно тук, в тази спокойна среда, и нищо не може да смути твоето спокойствие. Докато възприемаш спокойствието на това място, остави всички мисли и всичко, което те разсейва, просто да се отдалечи. Не е нужно да ги държиш тези мисли или да се занимаваш в момента с тях. Просто остави ги да си отидат, като паднали листа, които се носят по поток. Позволи си да потънеш още по-дълбоко в това спокойно състояние, като се чувстваш все по-спокойна с всеки изминал момент. Умът и тялото са спокойни и отпуснати, и ти присъстваш напълно в момента. Направи още няколко дълбоки вдишвания. Усети как този мир, това спокойствие на това място, буквално те залива. И ти можеш да си позволиш просто да бъдеш. Просто да бъдеш. И знаеш, че можеш да се върнеш на това място, така изпълнено с мир и спокойствие. Винаги, когато имаш нужда от това. И докато продължаваш да дишаш дълбоко и се отпускаш, започваш да откриваш, че навлизаш все по-дълбоко и по-дълбоко в състояние на транс. И това е тъй удивително откритие, че за момент те изпълва с възторг. Откритието, че със силата на мисълта си можеш да се преместиш във времето и пространството, да променяш вътрешното си състояние, начинът, по който се усещаш, и начинът, по който възприемаш света. И в транс умът е отворен и възприемчив към положителни предложения, и ти си готова да направиш промените, които искаш в живота си. Тук си в безопасност и комфорт, и нищо не може да наруши спокойствието ти.
когато потъваш още по-дълбоко. В това състояние на спокойствие и отпускане може да започнеш да забелязваш промените, които настъпват в тялото и в ума ти. Дишането може да стане по-бавно и равномерно, а мускулите още по-отпуснати. Умът става по-ясен и фокусиран и може да откриеш, че вече си в състояние да се освободиш от всякакви негативни мисли или притеснения. Твоето подсъзнание сега е отворено и възприемчиво към положителни предложения. Сега можеш да излезеш от старите си модели и навици, да ги изклузиш от себе си, да се освободиш от тях, да се разделиш с тях и да се насочиш към нов начин да живееш. Начин, който е освободен от хватката на пристрастяването към социалните медии, към телефона и пълен с радост, връзка и цел. Да имаш пълноценен живот и да правиш неща, които ти носят истинско удоволствие и удовлетворение. Да се свързваш с другите по смислени начини, да създаваш дълбоки и трайни взаимоотношения, които ти носят любов и подкрепа. Да си силна, способна и достойна да живееш живота, който наистина желаеш. Представи си, че умът е една градина. Когато засадиш добри семена, градината процъфтява и процъфтява. Но ако пренебрегнеш градината и позволиш на плевелите да растат безконтролно, те ще задушат здравите растения и ще унищожат красотата й. По подобен начин, когато прекарваш твърде много време в социалните медии, на телефона или пред монитора, позволяваш на плевелите да растат в ума ти. Тези плевели са негативни мисли, нездравословни навици, които те отдалечават от твоите цели и мечти. Те изсмукват енергията ти, обесилват творческия порив и те карат да се чувстваш неудовлетворена и недоволна от живота си. С лечение на времето тези плевели могат да се разпространят и да превземат цялата градина, докато не остане място за растеж на здравите растения. Може да откриеш, че се чувстваш тревожна
изолирана, откъсната от реалния свят. Това не е устойчив и пълноценен начин да живееш. Пристрастяването към телефона, към социалните медии е като дълбока тъмна дупка, в която продължаваш да падаш без никакъв начин да излезеш. Или... като колело на хамстер, от което изглежда не можеш повече да слезеш. Продължаваш да превърташ и превърташ по екрана, търсейки нещо, което ще те успокои и спре, но никога не го намираш. Това е безкраен цикъл на разочарование и недоволство. Този екран, вечно светещ и мигащ, ограбва от нещата, които са наистина важни в живота, оставяйки чувство на празнота и на празно минаващо време. Обещава и връзка, и забавление, и утвърждаване, и признаване, но когато посегнеш към него да получиш обещаното, то изчезва като мираж в пустинята. Това е фалшиво обещание, което те оставя жадна и сама. Да, представи си как вървиш през огромна и безкрайна пустиня. Слънцето огрява кожата ти, а пясъкът се простира докъдето ти стига погледа. Ти си сама в тази пустиня, но вече не те е страх, защото имаш чувството или усещането, или някаква интуиция за цел. И знаеш, че има нещо, което търсиш и търсиш. Докато вървиш парещата жега, започваш естествено да усещаш жажда. Остата е суха, гърлото е пресъхнало. Оглеждаш се за вода, но не намираш. Изведнъж виждаш блестяща светлина. Може би оазис с езеро някъде напред. С тази живителна вода, от която толкова имаш нужда. Теб се поражда надежда. Тръгваш натам с тази надежда към тази далечина. Вървиш, вървиш, а тя остава все така далечна и непостижима. Една илюзия, един пустинен мираж, който никога няма да отоли жаждата ти. Само ще измучи и последните ти сили, и надеждата да намериш спасение в него е била напразна. Миражът обещава всичко, но само обещава. Обещава връзка, обещава развлечение, обещава наслада, обещава забавление. И обещава да потвърди,
че ти съществуваш. Но може ли да съществуваш в мираж? Обещава бягство от пустинята, изход от твоята самота и жажда, от твоята жажда и самота. Но като посегнеш към него, като посегнеш към него, той изчезва. Миражът никога не е бил истински, а само илюзия, създадена от топлината и пясъка. Това е фалшиво обещание, което те кара да се чувстваш жадна и сама. Но не е нужно да останеш в този капан завинаги. В тази пустиня завинаги. Не е нужно да продължаваш да преследваш миражи, миражи, които никога няма да отолят жаждата ти. Време е. Време е да се отдръпнеш от оазиса и да започнеш да търсиш истинските извори. Истински връзки и преживявания, които наистина ще подхранят душата ти. Да се освободиш от цикъла на пристрастяването и да започнеш да живееш живот, който е наистина пълноценен. Да намериш истински връзки и преживявания, които ще те накарат да се почувстваш наистина жива. И ти се отпускаш все повече и повече, все повече и повече. И сега си представяш, че стоиш в средата на лабиринт. Стените са високи и внушителни и не се вижда над тях или през тях. Чувстваш се в капан и не си сигурна на къде да се обърнеш. Започваш да вървиш напред, надявайки се да намериш изход от лабиринта. Но бързо разбираш, че не е толкова просто. Лабиринтът е пълен с обрати, задънени улици и фалшиви пътища. Опитваш се да проследиш стъпките си, но това само те обърква още повече. И те води, по-дълбоко в лабиринта. Докато продължаваш да се луташ из лабиринта, започваш да изпитваш отчаяние. Чувстваш се така, сякаш никога няма да намериш изход. Сякаш си затворена в това объркващо и съкрушително място. Завинаги. Усещаш тревога и безпокойство и сякаш не може да се успокоиш. Ето как понякога може да се почувства пристрастяването към телефона, към социалните медии, към компютърния екран. Това е като лабиринт, от който сякаш не можеш да намериш изход. Продължаваш да се губиш безкрайни завои, безкрайни завои, без да можеш да намериш изход. Това е объркващо,
преживяване, което може да те превземе изцяло. Но има изход от лабиринта. Време е да намериш изход от това. Изход от тъмнината и към светлината. Сега, когато разбираш какво представлява пристрастяването към социалните медии, към постоянното взиране в екрана и превъртане на постовете, на лентите, време е да започнеш да засаждаш семената на промяната. Вместо да прекарваш часове в социалните медии, часове и дни и седмици сама с телефона, искам да се съсредоточиш върху здравословните семена, които ти можеш да посееш в ума си. Просто си представи тази твоя градина. В тази градина на ума можеш да засадиш всякакви семена, които поискаш. Всеки път, когато устоиш на желанието да провериш телефона си или да влезеш в сайт на социална медия, засаждаш семе на грижа за себе си, на любов към себе си. И тези семена ще пораснат красиви цветя, които ще озарят ума ти и ще подхранят душата ти на любов към себе си. Докато си представяш как сееш тези семена, обърни внимание на чувствата на радост и удовлетворение, които идват от грижата за себе си. Представи си, че всеки път, когато решиш да направиш нещо, което подхранва твоя ум, тяло или душа, ти напояваш тези семена и им помагаш да растат. С всеки изминал ден тези цветя в ума ти ще цъфтят все по-пълно и ще започнеш да виждаш колко красив е този път. Ще се чувстваш с повече енергия, с повече внимание и с повече пълнота в дните си. И ще може да се свържеш по-дълбоко с хората и преживяванията, които са най-важни за теб. Докато вървиш през деня си, не забравяй, да продължаваш, да сееш. Тези семена на грижа за себе си и любов към себе си. Виж себе си как се разхождаш навън, усещайки слънцето по кожата и вятърът в косите ти. Ти си навън и усещаш топлината на слънцето върху кожата си. Може да чуеш звука на птиците, които чуроликат в дърветата, и да почувстваш лек бриз, който подухва през косата ти. Отдели малко време, за да се потопиш наистина в тази спокойна среда. Когато започнеш да ходиш, почувствай краката си в допир с земята. Всяка стъпка, която правиш,
те доближава до още по-дълбоко усещане за спокойствие и благополучие. Въздухът около теб е свеж и чист и може да усетиш аромата на цветя и дървета, докато вървиш. Обърни внимание на цветовете около теб. Живата зеленина на дърветата, яркото синьо на небето, различните багри на цветята. Поеми дълбоко въздух и си представи, че вдишваш цялата красота около теб. Докато продължаваш да вървиш, почувствай как стресът и напрежението в тялото се стопяват, отиват си, напускат те. Чувстваш се все по-отпусната с всяка стъпка, която правиш. Чувстваш се напълно жива и заредена с енергия. По начин, който пристрастяването към социалните медии никога не би могло да ти даде. Направи още няколко дълбоки вдишвания и просто се наслади. Наслади се на спокойствието, на мира в този момент. И докато продължаваш да си там, в това прекрасно преживяване, ще започнеш да забелязваш промяната в начина си на мислене. Ще започнеш да изпитваш сила и мотивация, които може би си смятала за изгубени, поради пристрастяването към телефона, към социалните медии. Ще разбереш, че ти имаш силата да правиш положителни промени в живота си и че всяка малка стъпка, която правиш към по-здравословни навици, е стъпка към по-пълноценен и по-щастлив живот. Представи си как се оглеждаш в огледалото и забелязваш фините промени във външния си вид. Очите стават по-блестящи, кожата по-чиста, а стойката по-уверена. Докато продължаваш да поставяш грижата за себе си пред телефончето, тези промени ще станат по-забележими и ще допринесат за цялостното усещане за благополучие. Може също да откриеш, че ставаш по-продуктивна и фокусирана, докато ограничаваш използването на социални медии. Виж как изпълняваш различни задачи с лекота, изпитвайки чувство на постижение и гордост с всяка изпълнена задача. Този новооткрит фокус ще ти позволи да постигнеш целите си и да преследваш с увлечение задачите си с нова енергия. С всеки изминал ден ще се чувстваш по-силна, държаща живота в ръцете си.
а негативните ефекти от пристрастяването към социалните медии ще изчезнат. Не забравяй. Никога не е твърде късно да направиш положителни промени и да започнеш да живееш живота, който заслужаваш. Докато продължаваш да си представяш как успешно намаляваш седенето пред екранчето на социалните медии и засаждаш здрави семена в ума си, си да се потопиш напълно в това позитивно бъдеще. Представи си, че след няколко седмици се събуждаш сутрин, напълно заредена с енергия и мотивирана да започнеш деня си. Докато се занимаваш с ежедневните си дейности, забележи колко по-присъстваща и ангажирана си, без постоянното разсейване с телефона и социалните медии. Представи си как се срещаш с приятели и любими хора, наслаждаваш се на тяхната компания и усещаш дълбока връзка, която не може да бъде възпроизведена чрез екран. Забележи колко по-пълноценни са тези взаимодействия в сравнение с превъртането на безкрайните ленти, емисии със съдържание и постове. Почувствай чувството на гордост, на постижение, което идва с освобождаването от цикъла на пристрастяването към социалните медии. Ти си поела контрол над живота си. Ти си направила съзнателни избори, които поставят на предно място твоето благополучие и щастие. Към социалните медии вече си в състояние напълно да се съсредоточиш върху нещата, които са наистина важни за теб. Имаш силата и инструментите да се освободиш от пристрастяването към телефона и социалните медии и да създадеш пълноценен, целенасочен живот. Когато продължаваш да затвърждаваш тези положителни навици, ще откриеш, че те стават втора природа за теб. Вече няма да чувстваш необходимостта да проверяваш постоянно телефона си, постоянно да го държиш пред очите си, да прекарваш часове през деня и нощта в превъртане на лентите, социалните медии. Вместо това ще се чувстваш присъстваща и ангажирана с живота си. И ще можеш да създадеш значими връзки с хората около теб. Ще започнеш да виждаш в телефона инструмент, а не патерица. И ще го използваш по по-съзнателен и съзнателен начин. Ще се чувстваш повече човекът, който определя своите действия. И ще може да устоиш на желанието да превърташ безмислено из лентите. Представи си. Представи си как след няколко месеца успешно си намалила използването на социалните медии и си включила здравословни навици в ежедневието си. Можеш да се наслаждаваш на простите моменти и преживявания.
които ден след ден правят живота толкова красив. Вече няма да бъдеш задържана, спъвана, спирана от тежеста на това пристрастяване към този телефон, към тези социални медии, а вместо това ще се чувстваш лека и свободна, като птица, която се рее в небето, или точно като пеперуда, която излиза от своя пашку. Ти точно така ще излезеш от това променящо пътуване, като по-жизнена, пълноценна и цялостна версия на себе си. И сега поеми дълбоко въздух и бавно издишай. Когато отвориш очи, ще се почувстваш освежена, подмладена, готова да поемеш отново към света, но този път с обновена енергия и цел. И не забравяй, че имаш силата да създадеш положителна промяна в живота си. Не забравяй, че имаш силата да създадеш положителна промяна в живота си. Не забравяй, че имаш силата да създадеш положителна промяна в живота си и че всичко започва с здравите семена, които избираш да засееш в ума си. И сега, докато броя назад от 10 към 1, ще почувстваш, че ставаш все по-будна и енергична. Ще носиш със себе си положителните предложения и упражнения за визуализация, които проучихме днес, и ще се почувстваш уверена и мотивирана да правиш положителни промени в живота си. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И отвори очи с чувство на свежест, бодрост, сила и готовност за деня. До нови срещи!